Така, да направя едно видео с една Noctua Simplex Lite. Значи, нищо общо с Simplex Plus. Нищо общо. Големи лъжи пратия. Лъжат здраво. Значи, капачка толкова ръждасава. Ето я. Капачка ръждасава. Толкова ръждасава и я свири като злато. Свири като сребро. Гледай. Къде фалих е тук? Гледай. Букук. Нищо общо с Simplex Plus. 80-79. Направо ти изкарва ангелите, че е страшно злато, страшно сребро и е пълен букук. Нищо не струва този Simplex. Нищо. Букук от всяка е.